За връзката. Всичко започва в едно много приятно заведение. Много приятно заведение. Чувствам се, като че ли съм отраснала тук. Ами да, аз я спомням, Роси, още като ходеше права под тази стара маса. Много приятно заведение. Чувствам се, като че ли съм отраснала тук. И с твоята музика върнаме към хубавите времена, когато нямаше... какви неща започнах да говоря? Кресте, в какви неща започна да говорите? Май Роси е настроена на вълна, льох, льох, лили, льох, за целувки и любов винаги готов. Хубавите времена, когато нямаше... какви неща започнах да говоря? Не, че те се сбъдват по някакъв. Няма начин тези неща да не се сбъднат. Нещо нежно пееш за жената, извиваш се с честни зелени очи. Романтика, но мъжко. Естествено, че мъжко сега ние не си говорим. Щом съм те поканила и пея дует с тебе, значи си си мъж. Какво беше? Мъжествеността строи от кръчолите. Айде! Ние ако пречим да излезем, а? Мъжествеността строи от кръчолите. Доста палав комплимент. А какво ли му строи от ръкавите на човека? Не знам, но привличането е взаимно. Аз съм сам и ти си сама. Ехо, не сте сами, Иван Лечев е там. Аз съм сам и ти си сама. И двама сте, търсим знам любовта. Ела при мен, за да не бъдеш сама. Героят отправи покана към героинята. И следва хепи енд. Днес предаването Томи представя е посветено на Борис Комитов. Съпруг, любовник или мълчалив свидетел. Ще разберем след малко кое е най-важно в живота на този мой гост. Ми съжалявам, че за първи път толкова известен пловдивчанин го поканвам в студиото на 11 годишнината на предаването от Томи представя. През това студио минаха почти всички звезди, голями звезди на голямата българска сцена, а Борис Комитов е работил с много от тези музиканти и освен, че е работил, той самия пее. За мен и по-важното е, че той самия пее, но първо да си поговорим малко с моя гост. Добре дошъл! Добре заварял. Радвам се, че ме покани в твоето предаване и съм безкрайно щастлив. Аз ще разговарям с тебе. Искам да призная на моите зрители. Аз никога не подготвям разговор. Тоест, те са любопитни, аз съм любопитен и понеже искаме да знаем, все едно, че аз съм един от тях. И почваме от начало. И така, първо за теб. От кога пееш самия ти? Преди много-много години бях комшия с известния пловдивски музикант Ванко Филибето. А, Ванко, ти го познаваш много хубаво. Да. И той ме учи си на китара да свира. Да. И много пъти взима китарата и вечер долу пред блока свирихме, той свирише основно песни, учи си ме. Това беше началото. Аз знам, че магазина на Ванко Филибето беше на Иван Вазов. А къде му е бил този блок? Значи на бивши Лян Димитрова. А, да. На Лена Димитрова, бившия блок, там живее с майка си, с Евгений, неговия брат. Значи по буливарда? На самия буливард, на Кочи Цветаров, на самия буливард е блока. И там живееше Иванко, това беше края на 60-те години. Да. И тогава точно взимах, моята беше акустична китара, много хубава, бяха ми я купили. Той нямаше такава китара. Ами? И аз, да. И аз много често му я давах. И той пък му учи си и свирихме. Най-големият вносител на музикални инструменти да няма като твоето. Това време, да. Беше твоето? Това време, не, тя беше донесена от Италия, китара, някаква неизвестна марка. Да, не беше някаква известна марка, но все пак за времето си беше... Не е Кремона като родния град на мина. Разбираш, че си събирал мина? Случайно стана въпрос, когато... Имам, да, цялата и дискография. А какво друго имаш като запалянко? Ами, основно френска и странна музика. А можеш да пееш на френски? Да, няколко песни на времето, сега не. Макар че френски... Основно това, което пеех на френски, това беше на Емил Димитров френските песни едно време, които той ги пееше. Да, да. Като се почне Дима Поркла и да не ги избирам, доста са песните. Във френска музика имам мой любим певец Мишел Сърду. Имам всичките му дискове на него.
концерти, дискови, въобще надали някой в България има толкова материал за него. Аз съм насъбрал плоча на Мишел Сардо, но нещо любопитно ще кажа, като моята дъщеря беше в Марсилия, тя живя там няколко години, се спрестили с едно момиче цигуларка от Пловдив, която дойде до Пловдив да се видим и която продължение на 5 години е цигуларката на концертите на Мишел Сардо. Да, той със Штрайх, последните му концерти със Штрайх. Едното момиче от Пловдив. Да. Завършила консерватория. Сериозно? Да. Не го знаех, да. Много красиво момиче с сини очи. И даже да. Помолих за някакви материали, за може да ги представим по предаването. Много обичам да пускам и френска музика. Даже имам и договор с французите от RFI да пускаме колкото можем по-често и нещо свързано с френския шансон. Още повече, че ние имаме и договор, когато се представя фестивала на френската песен. Да. А някои... Имате ли деца? Имам две деца, имам. Някой няма ли да участва ето в този фестивал, който дава възможност да се пътува до Франция. Един баща, знаеш френски, може да ги присъти, да ги придружи до фестивал Берш, там където. Сина ми завърши френската гимназия. Значи идеално. Но с музика не се занимава. Той е лекар. Лекар? Да. Е хубав семейство да има. А другото е дъщеря. А дъщеря ми е студентка по право, да. Право и лекар. Право и лекар, да. Много хубав човек да има зад гърба си едно дете прави си, но лекар. Където закъса в тези две области. Да, да има кой да му помага. Семейна да, ръка. Да, да, така е. Нека да започнем с музика. Тук има компакт диск, който показах. Тоест, него след малко ще представяме. Нека да чуем нещо от спомените. Вие ни донесахте запис. Ти, почнахме на ти. Да. Ни донесе запис на DVD, част от концерт. Какво ще видим там? Къде беше концерта? Концерта беше преди близо 3 години в Летния театър в Пловдив. И това беше представянето на предишния ми албум, който тогава издадох. Сега мога да кажа една предистория. Да. За този албум аз имах и едно друго виждане, да, в което исках да покана Емил Димитров и Лили Иванова на една сцена. Емил тогава вече беше получил инсулт, той не можеше да пее, но аз исках той да бъде на сцената, аз да му изпея някои от неговите известни песни. Да. Да, и след това да пее Лили Иванова. С него имахме тази уговорка и по принцип се бяхме разбрали. Даже минаха повече от месец, една вечер той ми се обажда да вика, нали решихме да правим нещо, какво става? Аз бях възложил цялата подготовка да го извършат там неговите близки. Да. Тъй като Емил не беше в състояние сам да може да се предвижва, въобще да организира нещата. Да, да. Но, за съжаление, от неговия кръг хора направиха така, че концерта не стана. Да. Както и да е, това няма значение. Може би се жалили. Аз понеже бех близко до Емил последните му години, той дойде на интервю в Хоризонт, когато още се движеше, беше горе и това последното го записах като най-последния му албум тогава. Където имаше моменти от поп-фолк, без да говоря, не чалга, но имаше така леко и такъв момент. Имаше такъв албум той, да. Да, имаше такъв. Този албум представи в Хоризонт. И след това вече Емил ме помоли да представи неговата книга, това беше след удара, неговата собствена книга в Централния дом на армията, Емил. Да. Както сега представих и новата книга, посветена на живота му на Жоро Гълов. Така че, където каквото имало нужда да бъда до Емил, до последните му години по празненства бяха напоканени на много места. Той се движеше, стоеше на един стол, усмихваше се, казаше по няколко думи на хората. Да, да, да. Може да дойде на вашата сцена. Даже Роси Русева беше уредила едно предаване да прави с Емил и тя ма покани накрая на предаването в къщата на Емил да го поздравя като изненада с една песен. И той пожела само един живот. А тази песен. Да, но за съжаление, предишния ден на обяд говорихме с него, идвам и другия ден да снимаме, след половин час се обадиха, че не е добре и се отлага за допълнително да се разберем. След това той почина и за съжаление така срещата пропадна. Нека да чуем сега малко и да видим част от този концерт, нищо, че е без Емил и Лили. И... На самия концерт обаче участваха Георги Мамалев, Христо Кидиков, да. Роси Русева, Пенка Коева, с която направих една песен дует и накрая Лили Иванова. Браво. За което безкрайно и благодаря на нея за участие. Голямата дама да дойде. Ще кажа една подробност. Много се говори, съм чувал за Лили, че Лили била капризна, че все пак е по-трудна. Това нещо аз не го установих. И ще кажа защо. В залите, в които ни правихме концерти, съм виждал в какви гримьорници сме влизали.
Вътре няма вода. В едната нямаше ток. Да не говорим за други неща. Лили никога не е поставила условия или да каже, да, ама тук това има проблем или това има проблем. Все едно, че не съществува никакъв проблем. Според мен, ако човек е капризен, нали, както го казват, той в такъв момент веднага се изяви. Да каже, аз искам това, това и така нататък. И другото, понеже тя излиза си след мен, аз излизах най-напреди, и тя излиза след мен да пее, ми направи впечатление начина по който тя излиза преди концерта с публиката. Тя се самовглъбява, притеснява се, има чувство, че тя излиза за първи път на сцената. Нещо, което си толкова години, аз мислих, че човек му става като професия, нали? Нали, от концерти. Докато при нея, значи този професионализъм е до крайна степен. Да излизаш се едно, че за първи път ти излизаш да пееш пред хората. Лили, това бях удивен от това нещо. Да. Лили, която лично аз познавам и която от първите си стъпки идваше на гости на Теодос Търновски 2, къща отдавна я няма, там е младежкия дом, който не е младежки дом, не знам кое е тук доградението до езерото. Та, Лили идваше, защото нали, Хъмфри Зет ми беше не музикант. Практически аз се запознах с нея благодарение на това, че с Борито Годжунов бяхме в една казарма в Плевен и той ме запозна с нея. Тя започна, колкото пъти идва в Пловдив, да мине и през къщи, да види някой песен няма ли, да изберем някой песен за бъдещ репертуар даже, или просто да каже здравей. Mm-hmm. Но най-скромно си сядаше, нещо си ши, нещо си прави ръкоделие, нито пи, нито пуши. Скромна, но винаги взискателна към себе си. Ние толкова много говорихме, Борисе, че ще пустим една песен по-малко, но беше интересно, когато си говорихме. Нека сега да пустим откъс поне с две песни от твоя концерт, защото си пак това е музикално предаване, хората искат и да гледат, и да слушат едновременно. Сега ще могат да слушат и музика, разбира се. Стъпваш в ритъм, танцува сама. Ти стъпваш в ритъм, пленяваш нощта. Корона нежна, венец от цветя. В тебе изгря, за мен любовта. Ти с усмивка ме повикай и след теб ще тръгна. Волна ти си като птица и на танца си кралица знам. Кралица знам. И в пролет, и в лято, с любов ще сме богати. И в есен, и в зима, щастлив съм, ще те има. И в пролет, и в лято, с любов ще сме богати. И в есен, и в зима, щастлив съм, ще те има. В ритъм пленяваш нощта. Красива, нежна магия една. В
мене запали сама любовта. Ти с усмивка ме повикай и след теб ще тръгна. Вълна ти си като птица и на танца си кралица знам, кралица знам. И в пролет, и в лято с любов ще сме богати. И в есен, и в зима щастлив съм, ще те има. И в пролет, и в лято с любов ще сме богати. И в есен, и в зима щастлив съм, ще те има. Продължаваме да си говорим с Борис Комитов, който ми е донесъл. Това е кой пореден компакт диск? Това е третия албум. Третия албум. Албум да кажа. Защо е съпруг любовник или мълчалив свидетел? Аз смятам, че това ще остане за слушателя. Всеки да се намери какъв е, дали е съпруг, дали е любовник или... Третото е много жестоко. Неговото кредо, някой е написал много голям материал. Това е Александър Касабов, на когото лично аз много благодаря за албума. В смисъл, той беше човека, който всичките текстове, които аз правих, той ги проверяваше и беше като един коректор. Трябва. Без него не можеше да излезе нещо. Да. Той е дългогодишен журналист в Радио София. Отговаряше за международна редакция. Да, да. И е с 35 години стаж в Българското радио, в момента е пенсионер. Но благодарение на него, текстово, смятам, че албума основно съм разчитал на неговите критики. А в музикално отношение, благодаря на Веско Койчев, от ръководителя на Бели, зелени и червени, който основно са неговите аранжименти и който направи нещата така, както аз ги разбирам. Тук за музикантите имам доста въпроси. Но нека първо да видим и да чуем песента «Всеки път, щом те видя». Тя е твоя. Аранжимент е на Веско Койчев. Но преди всичко искам да прочита мъничко от това, което написал Александър Касабов и тогава да тръгне песента «Всеки път, щом те видя». Любовта. Ето, че си връщаме отново към сънищата... Извинявай. Любовта. Ето, че си връщаме отново към същината на тази магия. Какво е в действителност това чудо? Любовта. Прелесно кътче от рая, отредено за нас, или жестока бездна камада. Кой е нейният най-истински и верен образ? Как да разпознаем това действително красиво и неповторимо чувство, което завладява в някакъв благословен час от живота ни всеки го от нас? Повярвайте ми, Комитов, той е прав. Това наистина е само сърцето. И само то може да каже. Това казва Александър Касабов, човека, който ви е помогнал. А сега да видим и да чуем «Всеки път, щом ти видя» песен на самия гост. Да вярвам ти ли си това? Не съм те виждал толкова с време. Красива както и преди, но толкова си променена. Подай ръка да не боли. Та ни е много
се обичахме. Сладка лудост бяха нашите дни, а днес сме някак укротени. Нека всичко си простиме, нека бъде пак едно, щом те видя, полудявам и бушува в мен стреса. Нека всичко си простиме, нека бъде пак едно. За мен остана онзи ангел, който Господ ми е пратил. Време имаш ли за едно кафе? Или с ръка ще махнеш ти на всичко? Две думи само ми кажи и за болката не съжалявай. Продължаваме да се разхождаме този път вече по изпълненията като видеоклипове. Много ми е приятно да кажа, че тук в Евроком България, продължение на 11 години, моите гости често пъти носят видеоматериал, но често пъти пък това, което виждате, става тук в това студио. Някой път дори пеят на тераса на Евроком България. Пак имам идея да направим няколко концерта на терасата, но за това има време. Все едно, както Битъл си правиха концерти на тераса на бюро, какво пречи ние на нашите. Разбира се. Знаеш ли Нели Рангелова, беше дошла с детето си, едно от първите предавания, които правих преди 10 години. Знаеш, то беше малко и страшно палово момче. И докато я снимахме на тераста, с няколко камери, малки взе, че шлепна в шадравана. Понеже тук той гледаше какво става и се заби с главата напред. Та, не водете малките си деца на записи по време на снимки. Нещо да ми каже за песента «Загаси луната» и въобще как са подбрани всички тези 12 и защо има още 4, та да станат 16. Аз си питам като любопитният човек. Последните 4 песни, последните 4 песни, което е бонус към албума, това са песни през годините, които съм създавал. Да. Тоест, те не са песни от сега, от това време. И затова съм ги отделил просто като песни, останали през годините, които съм записал. А другите 12 песни, това са нови песни, които са записани сега и които вече са в малко по-различен стил от старите. И добре, какъв беше стария стил? Поп. Стария стил беше поп, но бих казал, беше повече под влиянието на Емил Димитров в старите песни. Докато в новите смятам, че е съвсем различно.
Сега, вярно, нотка има някаква, но, да, но смятам, че е съвсем различно. А, нищо е лошо, няма да има нотка. Не, то не е лошо, но човек не трябва да копира. Винаги съм бягал от това да, да ни копирам, да, да ни върва по същия път в самото музициране. Ема, има един певец Джамируквей, като го чуем и намирисва на Стиви Уондър и той си казва, че го обича. Има един велик Ерик Клаптън и още един велик Марк Нофлър, но като четах интервюта с тях, те казаха, че така са повлияли от Джей Джей Кейл, че до сега това влияние е върху тях. Там кокаин и някои от тяхните песни са фактически от неговия репертуар. И дори Ерик записа се най-после албум с Джей Джей Кейл, както ти си мечтал да бъдеш на една сцена си мил. Лили започна с песните на Рита Павоне и наистина гласа звучеше така, но Лили полека-полека избяга. Рита Павоне беше в България, беше доста празна залата, за съжаление. А Лили Иванова си е нашата голяма Лили. Така че някои продължават по-добре от там, където са тръгнали. Да, точно така. И е хубаво да могат да се развият. Точно така. Нека да видим сега Загаси луната, пак музика и текст, Борис Комитов. И пак аранжиментът е на Васил Койчев. В нощта, заключена врата, нощ на чудеса, и дъх на цветя, дали е закъснял или е подранил, залуд купнеш и огън и диво безразсъдство. Загаси за мен луната ти, за да ме обичаш. Сенките се сливат и шептят, и нощта приспива. Загаси за мен луната ти, за да ме обичаш. Тъй угасна и се появи, сякаш бе комета. А за тази нощ дава моя ден, звездите да ревнуват, морето да бушува. Но има ли любов? Има и тъга. Залези красиви и лодка край брега. Загаси за мен луната ти, за да ме обичаш. Сенките се сливат и шептят, и нощта приспива. Загаси за мен луната ти, за да ме обичаш. Тъй угасна и се появи, сякаш бе комета. Такава нощ, такава страст, такава обич си пожелавам. И всеки миг, и всеки час аз се надявам в теб любов, в теб любов, в теб любов. Загаси луната, за да ме обичаш. Свирит и шептят. Na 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 na
сега, освен Веско Койчев, тук виждам на клавишните е той, но Иван Лечев го виждам в две изпълнения. Повече не е две. Не, едно, две, три, четири, пет, шест. В седем изпълнения на китари и в две на клавишни. Да. Има ли такъв момент? Да, две от песните са аранжимент на Иван Лечев. А, да, аранжимент. А, от това са аранжимент. И в аранжиментите да. Иван Лечев участва и на клавишни. Бря. На цигулка съм го виждал, до не бях го виждал на клавишни. На предишния албум свири на цигулка в да. Една от песните. Боян Динев, който е колега от Радио Пловдив и както знаеш, една от първите пловдивски групи, Паралел 42, е да. В три песни, 4-та, 16-та и 15-та. Вокали, значи Русица Овчарова. Русица Овчарова е да, помагал. Да. Тя ми е приятелка. Значи Русица Овчарова ми е приятелка на нея. Аз бях написал една песен за нея, да. Която тя спечели Откритие 92 във Варна. Точно така. С тази моя песен. Тя се да. Казва Послание. Да. Същата песен е изпяла и нейната дъщеря, Ана Овчарова. Да. Тя е гостувала при тебе. При мен беше. И тя 2002 година печели същата песен Сезони в Бургас на Стефан Дионов, който е конкурс. А, браво. Да. Много така сам. Че Русица с нейния мъж, той е на състава Фактор Бърбаниста, да, Ани Овчаров. Да. Сме много добри приятели и тя участваше и в предишния албум и сега. И така има много заедно неща, които сме правили. Да припомня нашите зрители, че Русица Овчарова я виждах ти по едно време като главна в комисията там, като... Тя беше преподавател на звездите, които... На звездите, да. Които бяха в това предаване, кажи го. Все едно. Едно от телевизионните предавания, в което се състезават млади певци, където нашия Маринчо победи даже един. Точно така, той победи, да. Да. Та, тук още виждам Радиана за дума да пее. Коя е тя? Радиана за дума, тя е пловдивска певица, много добра изпълнителка. Тя е и преподавателка тук в нов музикален център в Пловдив. На саксофона е Мишел Нахабетян. Това е известен пловдивски музикант. Да. Хубаво си бърборихме, но доста поговорихме до сега. Така че ти си представи следващата песен, съпруг, любовник или мълчалив свидетел. Така, че... Който човек мечтае и мечтае сериозно и постоянен. Да, това е нещо повече от мечта, бих казал. Добре, излиза вече на пазара, има ли го? Има го от Коледа е пусната албума. Да. Между другото, което ми направи впечатление, го купиха за чужбина. Една немалка бройка. Браво. Дойдоха и казаха, новия Емил Димитров ще се продава в чужбина. Боже. Сега... И за мина. И за, да, и понеже новия албум е с два пъти по-голям тираж от стария. Да. И ми направи впечатление, че... Пиха немалко количество. Добре, Пловдив конкретно, къде да отида да си го купа? Значи Пловдив го има в музикалния магазин на партийния дом. А, добре. А където е на Веско Койчев? Където е на Веско Койчев магазина. След да? Това той се продава и чрез интернет, чрез Music Store BG. Music Store BG. Това е интернет магазина за българските дискове. Там продават абсолютно всички. Но човек, когато на интернет напише на български Борис Комитов, веднага излиза всичко и ще види. Добре. Отделно може да се види и сайта ми, който го имам там. И сега да видим и да чуем съпруг, любовник или мълчалив свидетел. Какво съм аз за теб? Съпруг, любовник или мълчалив свидетел? Да гоним вечно вечните пари. Животът ни минава неусетно. С обич или с болка сподели. В сърцето ти за теб какъв останах. Жената на моят живот си ти. С години дава ми толкова любов. И даде ми още и добри деца. И за всичко целувам ти ръка. Какво съм аз за теб? В очите ти какво? Останах ли съпруг? А може би любовник или свидетел мълчалив? Какво съм аз за теб? В сълзите ти какво?
познат ли, непознат, най-близък, много чужд, мъж избран ти от съдбата. Какво съм аз за теб? Някак си по навик казваш ти, небрежно, моят мъж, съпруг любим. Почакай, огледай се, къде по пътя ни разпиляхме най-скъпото ни, аз и ти. С години се погубвахме сами, над мощето помежду си да делим, за да открием в цялата игра, че всичко друго е просто суета. Какво съм аз за теб? В очите ти какво? Навярно твой съпруг, а може би любовник или свидетел мълчалив. Какво съм аз за теб? В сълзите ти какво? Познат ли, непознат, най-близък, много чужд, мъж избран ти от съдбата. Какво съм аз за теб? Продължаваме да си говорим с Борис Комитов, само че колкото повече говорим, по-малко песни виждаме. Едното и другото е интересно. Преданието от Томи представя продължава вече 11-та поредна година по Евроком България. Хубавото, Борис, е, че Евроком България се гледа след обед, в събота, се гледа вечер, знаеш, 22:15 в този вечерен час. Мисля, че Слави Трифонов не ми е особено конкуренция. И се гледа и много рано сутринта, 4:30 в четвъртък, оказа се, че някои хора, ставайки за работа, някои лекари и музиканти, прибирайки се, и много хора, които в един момент рано сутринта им се става по една или друга причина, пускат малко телевизори и нахващат, и тогава аз мислех, че 4:30 е, ние го правим така, защото знаеш, той е със спътник, да може някои части на земята да нагледа в удобен час. Така че на всички, които не гледат, всичко хубаво пожелавам. Хубаво ли да кажа български Емил Димитров? Не. Ти си Борис Комитов. Аз съм. Ако на някого напомня, но аз споменах все пак някой как ти продават на Запад. Стигаме до Мираж в пустинята. И какво беше с Коби? Слад. Тъй като аз работих в Либия. И това е една песен, точно в Бенгази, там където в момента съдат медицинските сестри. Да. Аз бях, имахме обект, който беше непосредствено до самата болница. А ти къв си бил? Аз съм строителен инженер. Тогава работих като строителен инженер. И това е песен за едно либийско момиче. Тя идваше непрекъснато при нас, така, изразяваше някакви чувства и така нататък. И никога няма да забравя очите, с които когато аз си тръгвах, как се разделихме. И тази песен е точно за нея. Тя се казваше Сла. Тя беше студентка по право. Тя е била като мираж в пустинята. Да, тя беше точно като един мираж в пустинята. Знам, че много либийци са на страната на нашите медицински сестри. Навярно, не само аз, и ти, и твоите близки също. Но ти като човек, който е бил в Либия, не ми се иска да строим само отрицателно мнение за тази държава, която даде доста хляб и на българи строители,
подобно на теб, и на български медицински кадри. Много от тях мои близки приятели са ученици, роднини, съседи. Кажи две думи, освен за хубавата Слад и нейните либийски пустинни очи, какви са хората там? И все пак сте срещали либийци? Аз съм с много хубави впечатления от Либия. Хората са добри, добронамерени са, особено към нас, българите, те са много добронамерени. Значи сме добролюбиви хора. Да, второ, те наценят много като специалисти. Да. Тъй като либиец е малко по-особен, има по-особена психика от българина, той обикновено е или началник, или полицай, той обича да ръководи. Ага. Да. Тъй като ние сме все пак професионалисти и въпреки всичко смятам, че сме много работни хора, да. Те просто имат голяма слабост, бих казал, към нас. Така че българина в Либия се чувства много добре. А и това беше най-голямото заплащане, което беше едно време. Сега вече нещата се промениха. Да. Сега смятам, че за това заплащане за Либия не си заслужава, но за годините на времето това беше доста. Имало е смисъл и в все пак хазната на нашия музикант да влезат пари от строителна работа. Да, да. Като строител къв си бил? Аз бях началник строителни обекти. И така, от началник строителни обекти до музиканта и организатора на концерти. Ето, Борис Комитов е с нов компакт диск с 16 песни, от които ще се върнем в тази, навярно, доста замечтана и като текст песен. Мираж в пустинята Слад. Прави ми магия там, пустинята красива за любов. Пясъка под нас гореше и ти нежно ми шептеше от любов. Луната мълчалив свидетел, закачливо ни намигна гореща нощ. Следъж внезапно плисна и укъпани в обич чиста. Ти не плачи за мен, Слад, не дай тъга да има пак. Аз знам раздялата боли, не бъркай в раната и ти. Не дай плачи, не дай, Слад, усмивката върни си пак. Живота, знай, ще продължи. Щастлива искам да си ти. Красива ти, тигрице дивна, мила, повярвай ми. Съдбата е така решила, заровете наредила тази нощ. А ми сме толкова различни, даже малко екзотични в своя свят. Сънищата ти ще идваш, зато и сега не казвам.
свързвам с Богом. Довиждане, слад, слад. Може някога да дойда пак. В сърцето ми оставаш ти частица от моето поне вземи. Не дай плачи, не дай слад. Усмивката върни си пак. Живота знай, ще продължи. Щастлива искам да си ти. Масаляма слад. С това завършва предаването Томи представя. Ето още един пловдивчанин, който успях да ви представя в нашето предаване. Бъди щастлива и нека по-добър от мен да срещнеш. Сърцето ми за болка ти отключи. Отивай си, докато още има. Близка и така желана, така желана, ти сама остана неразбрана. Хвърляй камък, отдавна сме разбрали от какво боли. Забрави дори и моята песен, която с толкова любов ти подари. Имало е само любов, няма спомен. Ана, страст и рана, макар и близка и така желана,
така желана, ти сама остана неразбрана. Аз съм сам и ти си сама, и двама с теб търсим, знам, любовта. Ела при мен, за да не бъдеш сама. Ела при мен, тъжна е нощта. Вярвай ми, за да повярвам. Повярвай ми, идва нашия час. След толкова дни, след толкова дни на самота, за нас изгря слънцето на любовта. Любовта, любовта, любовта е като птица горда тя. Любовта, любовта, от литне ли не се завръща никога. Аз съм сам и ти си сама, и двама с теб търсим, знам, любовта. Не дай плачи, ти гордостта захвърли, не дай плачи, сърцето ми стопли. Безумно влюбен,
никога не бяха мои. Но Орисия, Орисия. Те съществуват заедно с Арт Рок Поп Център 15 години. Това е организацията, значи, която е един вид като българските грами, които извършват 15 години наградите в България. Докато новите телевизии, като ММ, както и БГ Радио сега, както започнаха, това са вече от няколко години, се извършват тези награди. Разликата им при тях, че там се раздават много пари, играят много пари, и, за съжаление, предварително много от наградените се знаят кои ще бъдат. Например, аз, когато гледам тази година и миналата година, като гледах наградите по телевизията, кои участваха и кои бяха номинирани с дъщеря ми, предварително ми казах кой ще спечели. Да. И тя се очудваше, вика, ти си врачка, що можеш да кажеш кой ще спечели. Въобще, то така е направено, че за човек, който е в музиката, е много ясно кой ще спечели, кой зад кой стои, какви пари се раздават. Това е най-тъжното, според мен, в България. Обяснявам се го с това, че след 10 ноември, това, което беше забранено, хората явно имаха потребност от него. И затова, примерно, поп-фолка в един момент, доста години, беше взел връх с песните, тъй като хората не бяха чували такива песни, особено при тях имат, те имат едни такива нестандартни, пикантни текстове с така доста нецензурни думи, които хората явно се впечатляват от тях и това ги вълнува. И според мен тази музика също беше и поръчена от определен вид хора, от определен вид аудитория, не аудитория, хора, които искаха да не наложат. Вижте, аз лично одобрявам възраждането на старите песни, защото в България през годините има създадени много хубави песни. Само че едно забелязвам. Много от старите певци започват да говорят неща, които не са истини. Например, певци, които никога не са имали самостоятелни концерти, по телевизията ги слушам, няма да цитирам умишлено имена, по телевизията ги слушам, говорят какви успехи са имали, стига им любовта на публиката, какво са постигнали, какво са направили. А всъщност този певец, тъй като вие сте друго поколение, този певец никога не е имал самостоятелен концерт, както имаха, да кажем, Лили и Мило. Отиваш на концерт и ги гледаш само тях. Те участваха в сборни програми, между другото. Но понеже хората като мини време, няма вече много от младото поколение, тя не ги познава, вие нямате информация. И се получава така, че те почват да разправят страшни неща. Сега едно аз сега да кажем тази песен, да кажа, знаете, аз печелих първо място в Германия. Както го разберете, да. Такива просто измислици започват да се разправят. А тази комбинация с Дони, която ме питате за албума, е много хубава. Сега друг е въпросът, че има песни, които не са български. Например, Дони песента, която пее с Лея Иванова. Тя е италианска песня, аз съм я пял преди години, същата песен с Предумен, която не е българска. Както и тази вечер аз съм хубава, която Богдана Карадочева изпълняваше. Тя е също френска песен, тя не е българска песен. И някакси става, говорят се за българска музика, а всъщност се пеят чужди песни с български текстове и този слушател, който не познава тези песни, мисли, че те са български. Аз просто, моето мнение е, че те би трябвало да правят чисто български песни и е много хубаво да ги въздражат, за да могат да не се забравят тези песни и да просто да останат във времето, защото ние имаме наистина златни страшни хитове. Да обявиме рицаря на българската поп-култура Найден Андреев. И да ви представя един човек, който години наред твори заедно с нас. С много идеи на албум тази година ще се помъчи Арт Рок Център да го продуцира и да направи така да е достъпен с ваше съдействие. Борис Комитов.
Заповядайте. Все така хубави песни, а ние ще помогнем те да намерят място и адрес. Всичко добро. Отивай си, от мен ти всичко взе. Отивай си, щастлива, така е по-добре. Отивай си, не се обръщай. Аз чужда радост да прегръщам. Защо сълзи за с Богом да преглъщам? Цигарите светеха, догаряха, из вино чувствата изгаряха. Отивай си, ти нямаш вече време, отдавна закъсня, очакват те с любов, с любов и трепет. Отивай си, от мен ти всичко взе, отивай си щастлива, така е по-добре. Отивай си, не се обръщай. Така, много се радвам на хубавите неща, които прозвучаха като изпълнение, като поезия. Предлагам да завършим с една песен на моя гост Борис Комитов, който така пожелавам ми успех на концерта му на 1 декември. Още веднъж поканвам пловдивчани на 1 декември да посетят Драматичен театър Пловдив и концерт на Борис Комитов и Йорданка Христова. Ще завършим с жената. Започнахме с любовта. За нея жената. Мисли за жената. Това е една песен за нейно величество, жената. Чудесно. Така, ами нека да е и подарък за всички Екатерини днес, що ме света Екатерина. Мисли за жената, Борис Комитов и на голяма прегръдка от нашия екип. Хубав уикенд, пловдивчани. Тъжен си в нощта и всичко ти е криво. Мисли си за жена, а не за чаша вино. Спомни си за жена, за една любов голяма, за нощите горещи и залезът на свещи. Пътувах по света с усмивка и сълза, с мисъл за жена и две вълшебни думи. Пътувах и рискувах и най-веднъж обича. И все хазартно се увлича. Тази нощ аз не спя, тази нощ като свещ горя. И целувам в нощта една нежна ръка, с болка и тъга. Почнеш ли деня с усмивка и цветя?
гръцката и погледи горещи. Магията изгаря, дъхът ти сяка спира. Тя нов живот ти дава и в миг тъгата ти убива. Тази нощ аз не спя, тази нощ като свещ горя. И си спомням в нощта, как я срещнах сама, объркана света. Щом тъжен си в нощта и всичко ти е криво, мисли си за жена, не дай търси ти чаша вино. Тази нощ аз не спя, тази нощ като свещ горя. И целувам в нощта една нежна ръка, с надежда и тъга.